Здравейте, това е 59 епизод в Hardcraft и тук са грифали къщата. Уау. И мината ми са грифали. Обаче, секунда не мога да се ориентирам. Това ли ми е къщата? Ева си малата. Така, че сега... Добре, пари ме в сервера. Да видя някакво. Само искам да видя горе какво става. В къщата няма. Само вратата. Добре, значи да си вземе вратата и табелата. И камък, това е много важно. Просто... Ауч. Сега. Тук трябва да запълним и така. Да не се представих, това е 59 епизод от втори сезон на Hardcraft. И ме си представих сега. Тук са грифали много гадно. Може да си позная къщата. И пода ли са грифали, бе? Ева си. Така, сега секунда да светне тук малко. Ще е тъмно. Оба. Има ли камък още? Няма. Добре, повече е временно от дърт. За какво ще събере камък тук? Просто. Опа. Чакайте секунда. Тук съм и нека да продължим с събирането на камък. И след време ще се местим, защото ми огрифах тук всичко и вече знаят, че имам къща. Не беше хубава идея да си правя това. Къщата от... Нали, да има къща отгоре, в смисъл да си правя къща, която е над земята. И да. Няма да ми сигне камъка за абсолютно нищо, но колкото толкова. Аз тук трябва да се запълна, но нямам камък. Затова ще си продължа да си копая. Обаче трябва да си направя пътека, която да е дървена. Вау! Ужас. Това е и крафтинг тейбъл ли се вземе, бе, бати букуците. За един крафтинг тейбъл не знаеш, че има хора за... Не знаеш, че има хора, които са за един крафтинг тейбъл, но добре. Явно от Hardcraft бих направили всичко за да имат крафтинг тейбъл. Вау. Сега. Много ми е тъмно нещо. И правя си една кирка, тук че се измерих. Каменна кирка. И зарязвам така дървена кирка. Че не нерви. И ще си събера така 3 реда камък. И ще го изкопая, после ще си кача не знам с какво. С камък. Естествено ли с дърт. И така. Толкова нищо ще не стигна. Сега се качим. О, фак. Аре. Факлата нека се стои там. Така. Тъмно не се вижда тук. Ай, всички факли ще си ги сложа тук. Сега.
трябва да си направим там още кирки, за да си имам така, 3 кирки ми стигат. 4 даже. 1, 2, 3, 4, хляб, това трябва да се пребера и да се наям и омага бе, фейлна се. Добре, това беше епизода, дано да ви е харесало, някакво ви харесва някакъв гриф и това, чао!